Здравейте, хакери и хакерки! Искате ли да направите вашите Python loops по-чисти? Сега ще ви покажа как вместо 4 линии код може да направим това с само една. Нека да видим. Ето тук имаме нашия function long for loop. В този function имаме числата 1, 2, 3 и искаме да добавим едно към всяко едно от тях. Правиме нов лист и лупваме между всяко число, добавяйки едно и добавяйки тази цифра към нашия нов лист. И накрая го принтваме. Но има нещо, което се казва List Comprehension в Python и ни позволява да направим точно това само с една линия код. Нека да видим. Написваме print и сега създаваме нов лист, който ще бъде изпринтен и в този лист x плюс 1 ще бъде това, което добавяме в него, но синтакса, както виждате, е различен. Е само в една линия, ето това и този x тук се използва в новия лист. Нека да го сейвнем. Ето сега имаме двата листа и нека да пробваме да ръннем този скрипт. Както виждате, резултатът е един и същ, който изпринтва от първия и втория function. Затова, ако ви е интересно и искате повече tips and tricks, последвайте и ми кажете в коментарите.